Преди паметника на Списаревски, от реката имаш един път наляво, ако си спомните, Коларски. Покрай реката. Ако бехме тръгнали по него, щехме да излезем ето на тия лива и тук. Кои? Е, тия обширните поля тук. Да. И без пътека можеш да пресечем или право на само даване. Ага. Защо това е по-добре? Не, просто като вариант. Като вариант някой друг път може да се направи, защото отново ще бъде същата плана, но непозната местност. А водите на тази река, която я казахме, се събират ето от този дъл гористия, това се вижда. Как криволичи и се иде надолу. Отива къде? Отива в Езерски долу. Защо да мислиш Езерски? Езовери скър. Ето, виж, много скъпо.